Здравейте, казвам се Анелия Великова и съм фризьор от 10 години. Още от дете исках да се занимавам с фризьорство и си сбъднах мечтата. Това е нещо, което ме вдъхновява и удовлетворява. Работя в студио за красота Mood Beauty and Academy, където може да ме намерите. Днес ще отговоря на няколко въпроса на Мишел, свързани с косата и с грижата за нея. Колко често е препоръчително да мием косата си? На този въпрос няма универсален отговор. Това, което мога да кажа, е да не се притеснявате да измивате косата си. Ако тя има нужда, просто го правете. Има достатъчно добри продукти на пазара, които са разработени и за често ползване, така че няма абсолютно никакъв проблем. Защо казах, че няма универсален отговор? Защото всеки скалп има различни нужди. Един е по-мазен, друг е по-сух. Важното е просто да се подберат правилните продукти. Ако не знаете как да се справите с това, може да дойдете при мен да направим една диагностика и да ви препоръчам правилната грижа за вкъщи. През кои сезони забелязваме засилване на косопада? Обикновено през пролета и есента се случва това нещо, но моят съвет е да следите дали косопада е обилен и дали е продължителен, а не просто да го отдаваме на сезона, за да може да изключим евентуално вътрешен проблем. Също така има достатъчно шампуани, ампули и серуми, които биха ни помогнали да се справим с този период. Кои са най-честите причини, които водят до косопад и как да се справим с него? Една от причините е генетичната предразположеност, хормоналните проблеми, щитовидната жлеза също е отговорна за този неприятен проблем, но всичко това в крайна сметка има решение. Може да използвате ампули, серуми, шампуани, но моят съвет е първо да отстраните причината и тогава да използвате продукти, защото само с продукти няма да се случат нещата. Това, за което се сещам да кажа, е, че след раждане се засилва косопада, но спокойно, това е просто един период, който минава. Също така, ако ТСХ хормона ви е завишен, това може да е индикация, когато косопада се засили. Затова посетете ендокринолог, пуснете изследвания и се доверете на специалистите. Какви са грижите, които трябва да полагаме за косата през зимата и през лятото? И през двата сезона си има особености и трябва да се хидратира повече косата. Има спрейове, които са с УВА и УВБ защита, такива, които предпазват от студ, от вятър. През лятото е добре да слагаме шапка, когато сме на плаж и е най-силно слънцето, да сме под чадъра. Също така, ако можем да избягваме мокренето на косата, е добър вариант, но ако не можем, то тогава косата да бъде добре и обилно изплакната с чиста вода и хидратирана с балсам или с маска. Кои са най-ефективните начини за защита на косата при термична обработка? Знам, че няма как напълно да избегнем да използваме преси и маши, но в този случай на помощ имаме термозащитните продукти, които образуват филм върху косъма и по този начин го предпазват. Също така мога да дам като съвет градусите на уредите да бъдат по-ниско настроени, да не са високи, да не се задържа прекалено върху косата, да се минава по един път по-набързичко и така да се предотвратява накъсването. Също така препоръчвам ежемесечно да се прави терапия през специалист, за да може косата да се възстановява в дълбочина и да бъде по-устойчива. Как да стимулираме косата си да расте по-бързо? При мен идват доста дами, които смятат, че косата им не расте, а в същото време имат корен. Момичета, косата ви расте, но това, което се случва е, че тя се накъсва. Затова трябва да се хидратира достатъчно добре, за да бъде устойчива. Подстригвайте я редовно, когато има нужда, а не просто да пускаме коса, която не е здрава. Масажът е доста добър вариант, за да се стимулира растежа. Има много хубави серуми на пазара, ампули, които също може да използвате, но според мен по-скоро причината е от накъсването, а не че просто не ви расте косата. Могат ли продуктите за грижа да се справят с цъфтящите краища? Когато вече краищата са нацъфтели, няма как да ги върнем обратно, затова тук на помощ идва ножицата. Това, по което се сещам да ви кажа, е, когато записвате час за подстригване, проучвайте добре фризьора с какъв инструмент работи, затова е много важно за вашата коса, понеже ако инструментът на фризьора не е добре наточен, не е качествен, може дори след постригване косата да ви цъфти още по-бързо. Също така пресите, машите са отговорни за това тя да цъфти и когато косата
косата няма достатъчно хидратация. Оказва ли някакво влияние повторното измиване на косата с шампуан? По принцип, скалпът е добре да се измива 2 пъти с шампуан, за да бъде добре почистен. Освен в случаите, в когато, примерно, сме измили косата предния ден, на следващия също ни се налага да я измием, тя не се е замърсила чак толкова и тогава може да я почистим само веднъж с шампуан. Това, което мога да дам като съвет е, ако примерно скалпа ви е мазен, а дължината ви е суха, може да използвате 2 вида шампуан. Единият да е за скалп, другият да ви е за дължината, като е важно да не търкате излишно косата с шампуан. Количеството, което се стича от скалпа надолу, то е достатъчно, за да я почисти. Друго, което се сещам като грешка, която се допуска, е, че се слага много голямо количество шампуан в длънта и се търка самата дължина. В случая трябва да масажирате добре скалпа, за да почистите него. Там са замърсяванията и там е излишния себум. Привиква ли косата към често използвани продукти и трябва ли да ги сменяме през определен период от време? По принцип, косата няма свойството да привикне към определени продукти. Това, което по-скоро се случва и ми казват клиентите, този шампуан или тази маска имам чувството, че вече не ми действа добре. Примерно, смяна на сезона, промяната в храненето също доста влияе на това нещо. В такъв момент вашия фризьор би ви насочил от какво има нужда вашата коса, дали от повече хидратация, протеини, някакъв детокс да си направи, някаква терапия и вече с правилната грижа бихте подбрали и продуктите и за вкъщи, които биха ви свършили работа. Но ако едни продукти работят, скалпа и косата ви се чувстват добре, няма нужда да сменяте продуктите, само защото си мислим, че тя е привикнала към тях. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала на Мишел, а по-долу ще видите моята страница, където може да ми зададете допълнителен въпрос, да си запазите час за консултация или за някоя процедура.